Осмелих се да направя пътуване в дълбините на историята и да посоча 20 открития на човечеството, които ни направиха това, което сме. Пътешествието ни продължава с епизод 13. Откриването на пеницилина. Откриването на пеницилина от Александър Флеминг е дало началото на ерата на антибиотиците и е спасило милиони животи. Александър Флеминг е шотландски лекар, микробиолог, фармаколог и най-известен с откриването на пеницилина през 1928. Това откритие поставя основата на съвременната антибиотична терапия и спасява милиони животи. Накратко за него. Роден е на 6 август 1881 г. в Лохфилд, Шотландия. Починал на 11 март 1955 г. в Лондон, Англия. През 1928 г. забелязва, че плесен Penicillium nototum унищожава колонии от стафилококи в лабораторията му. Това води до разработването на първия масово използван антибиотик, а именно пеницилина. През 1945 г. получава Нобелова награда за физиология или медицина, заедно с Хауърд Флори и Ернст Чейн, които доразвиват и произвеждат пеницилина в промишлени количества. Освен с пеницилина, Флеминг допринася и с изследванията върху лизозоми, ензими на антибактериални свойства, открити от него през 1922 година. Ето и накратко историята за откритието. През септември 1928 година Александър Флеминг работил в лабораторията си в болницата Сейнт Мери в Лондон. Той изследвал бактерии и стафилококи, причинители на гнойни инфекции, абцеси, понякога и сепсис. Флеминг бил известен с това, че често оставял работници си съдове в лек безпорядък. Именно тази разсеяност се оказала съдбовна. След като се върнал от кратка отпуска, той забелязал нещо странно в една от петриевите панички с култури от стафилококи. Върху повърхността на хранителната среда се била развила синьо-зелена плесен – Penicillium notatum. Около тази плесен бактериите били напълно унищожени, докато по-далеч от нея си растели нормално. Флеминг веднага осъзнал, че плесента отделя вещество, което убива или потиска растежа на бактериите. Той нарекал това вещество пеницилин, по името на самата плесен. През следващите месеци той провел опити, за да докаже, че пеницилинът е безвреден за човешките клетки, действа срещу голям брой опасни бактерии – стрептококови, менингококи и стафилококи, но е стабилен и бърз за разграждане, което тогава затруднило приложението му в медицината. Флеминг публикувал своите открития през 1929 година, но по онова време те не получили особено внимание. Едва през края на 30-те и началото на 40-те години учени в Оксфорд, Хауърд Флори, Ернст Чейн и екипите им успели да изолират и произведат пеницилин в достатъчно чист вид и количество, за да бъде използван като лекарство. Истинският пробив дошъл през Втората световна война, когато пеницилинът бил произведен масово и започвал да се използва за лечение на ранените войници, спасявайки безброй животи. Така едно случайно наблюдение, комбинирано с проницателност и упоритост, се превърнало в най-важното откритие в историята на антибиотиците, което променило медицината завинаги. Пеницилинът бил произведен в промишлени мащаби по време на войната. Ето малко и за разпространението на пеницилина. В края на 30-те години на 20 век английските лекари Хауърд Флори и Ернст Борис Чейн попадат на Флеминговата публикация. Те повтарят опита му и достигат до същите резултати.
После пречистват пеницилина и го използват върху лабораторни животни. През 1941 година експериментират и върху болни хора. Опитите им показват недвусмислено, че новото лекарство има изумителен ефект. С подкрепата на английските и американските власти на сцената излизат фармацевтичните компании и сравнително скоро разработват технология за производство на пеницилина в големи количества. Отначало той се използва само за военни пострадали при сражения, но през 1944 година с него се лекуват и цивилни, както в Великобритания, така и в Америка. Когато през 1945 година войната завършва, пеницилина намира широко приложение в цивилния свят. Откритието на пеницилина дава голям тласък на изследователското търсене за други антибиотици, които скоро довеждат до изнамирането на много чудотворни лекарства. Въпреки това, пеницилинът остава най-широко употребявания антибиотик. Една от причините за продължаващото му господство е, че действа ефективно срещу най-различни вредни микроорганизми. Той лекува сифилис, гонорея, червена треска и дифтерия, някои форми на артрит, бронхит, менингит, отравяне на кръвта, костни инфекции и най-различни други заболявания. Друго негово предимство е голямата му безопасност. Дози от 50 000 единици пеницилин дават резултати при някои инфекции, но има и случаи, когато са инжектирани 100 милиарда единици дневно, без да има лош страничен ефект. Има хора, които са алергични обаче към пеницилина, но за повечето това лекарство е идеално съчетание от ефективност и безопасност. Какво е антибиотикът? Антибиотикът е лекарство, използвано за лечение на бактериални инфекции. Той действа като убива бактериите или спира тяхното размножаване, като по този начин помага организма да се справи с инфекцията. Антибиотиците не действат срещу вируси, като например при настинки или грип. Те се предписват от лекари и е важно да се приемат според указанията, за да се избегне развитието на резистентност у бактериите. Примери за антибиотиците са пеницилин, амоксициклин и азотромицин. Ето някои примери. Първи, пеницилини. Пример: пеницилин, амоксициклин. Действие: тези антибиотици нарушават синтеза на клетъчната стена на бактериите, което води до тяхното разрушаване. Бактерицидно действие: използват се за лечение на инфекции като ангина, пневмония и кожни инфекции. Често се предписват при инфекции, причинени от грам-положителни бактерии като стептококус и стафилококус. 2. Цефалоспорини. Пример са цефтриаксон, цефалексин. Действие: подобно на пеницилините, цефалоспорните блокират синтеза на клетъчната стена. Бактерицидно действие: те са ефективни срещу широк спектър от бактерии, включително някои грамотрицателни. Приложение: използват се при инфекции на дихателните пътища, уринарния тракт и хирургични интервенции. 3. Макролипиди. Пример: азитромицин, еритромицин. Те имат действието да инхибират синтеза на бактериалните протеини, като предотвратяват размножаването на бактериите, или както се нарича бактериостатично действие, но може да бъде и бактерицидно при високи дози. Приложение: често се използва при инфекции на дихателните пътища, кожни инфекции и при хора с алергия към пеницилин. 4. Тетрациклини. Пример за тях са доксициклин и тетрациклин. Действието: спират синтеза на бактериални протеини, като предотвратяват растежа на бактериите.
или така нареченото бактериостатично действие. Приложение. Използват се при акне, хламидийни инфекции и някои респираторни инфекции. 5. Флорохимонолони. Пример. Ципрофлоксацин и левофлоксацин. Действия. Нарушават репликацията на бактериалната ДНК, като убиват бактериите, или бактерицидно действие. Приложение е те са ефективни при сложни инфекции на уринарния тракт, пневмония и някои стомашно-чревни инфекции. 6. Аминогликозиди. Пример. Гентамицин, стрептомицин. Действие. Инхибират синтеза на протеини в бактериите, което води до тяхната смърт. Бактерицидно действие. Приложение. Използват се при тежки инфекции, особено причинени от грамотрицателни бактерии, като например при сепсис или туберкулоза. Важни бележки. Широкоспектърни антибиотици, например амоксициклин, ципрофлоксацин, действат срещу много видове бактерии, докато тесноспектърните, например пеницилин, са насочени към специфични бактерии. Антибиотиците не действат срещу вируси като грип или COVID-19. Неправилната употреба на антибиотици може да доведе до антибиотична резистентност, което прави бактериите по-трудни за лечение. Винаги приемайте антибиотици според предписанията на лекар и завършвайте пълния курс на лечение. Това епохално откритие е спасило безброй животи. Леко немърливия подход на работа, който променя медицината завинаги, е доказателство, че който е господар на хаоса, е създател на реда. Нека благодарим на Флеминг. Всеки е изпадал в болест и е използвал плодовете на неговия труд. От името на всички, дълбок поклон. Това беше за днес. Благодаря ви за вниманието и хубав ден!